предния задния всичко е много. Много яко е, че. Да. Доста е къде да стана там. Дай там. То там може и да се обърне като вземе за лоя. Няма. Не е сигурно. Пинката какво правим? Не, според мен ти е най-яката джипка тук днеска. Най-скъпата бих казал. Да, най-скъпата примерно. Да кажем, защото само като видях гумици, че са с игличките, тъмън обути, ми става ясно. Те му стои цена камара. Да, я гледай коста. Той пие фатката задния. Много добре, много добре. Я гледай какво прави човека. Опа! Ого, то като напече още 8 часа. Благодаря. Еладе. Предсрочен пак, нали? Са от работиш пък с дезо. Ето тогава ще ходим на море или на Балкан. Еми да, то с нощи окасняхме като да се организираме. Дира минерална водичка? Добре, понапихме след това сега гледаме така малко шега яко. И по някое време отиваме да пазаруваме и газ на ново. Благодаря. И също бъдеш. Лека работа. Чао. Да? Да? Беле? Добре. Това направите. Ето от начало е нормално да направи чизгия. Еми...